Мога ли да се продължа? Да. Да, си имаш да... Не знам защо така, нещо сега да пробвам. Запушете си по едно око. Първо много благодаря на Иван Русев, че дойде. Той е единственият от моя проект, който беше тази покана. Много ми се искаше наистина повече от авторите, благодарение на които се случи този проект, защото кураторите са куратори. Те не са възсъщи и не са по-талантливи от авторите, които представят. Но тези художници трябваше да се тукат, за да ги видите, по-малките да ги видите, независимо от възрастта им. Така, това завивам. Ще цитирам репликата на един от участниците също в моя проект, без да казвам името, от което ми стана много тъжно, но след това ужасно толкова ми стана. След като доста пъти говорихме и той не отговаряше еднозначно на поканата за участие, накрая каза, добре, ще го направя. Заради тебе извърши някои колеги, не заради СДК, която организация аз вече дълбоко ненавиждам. Но понеже съм пенсионер, не си плащам френския бонус, така че не знае, че не съм личен. Значи нещо се случва в късането на връзката не само между хората, които са ходили повече на изложби от други години. И защото знанията бяха по-малко, изложбите бяха по-малко, времето свободното беше повече, отоплението беше през зимата като през останалите сезони. Тоест, чист, уютно, нормалният, психологически и физически, беше по-добър, отколкото е сега. Но сега се късат и едни наши професионални човешки взаимоотношения. Това се случи дори в рамките на този малък нашия вече колектив в някои моменти. Това се случи дори в отношение на някои от допълнителните дейности, към изложбите, свързани с реклама и прочие, Ние не можахме да правим колкото и да обичаме да носи, колкото да прегърнахме идеята да представим своята малка идея за нова, нещо общо, не можахме да намогнем себе си, не можахме собственото си едно на зона. Дори факта, че в началото, когато се говореше как да се направи една такава подобна голяма изложба тук и в още няколко зали, някои от колегите казаха, не, изящниците отново ще се станат отгоре. Ами така е сега. Царицата продължава да бъде живописка. Какво да я направим? Как да я отрежем гората? По кой начин? Голяма част от съвременното изкуство всъщност е с по-различни изразни средства, едни от основните традиционни видове на визуалните изкуства, да казваме по друг начин. Както това се случва изобщо в нашето битие с много неща. Не само в изкуство. Не можем да бъдем извънземни и не трябва да бъдем извънземни. Тоест, така наречените приложени декоративни изкуства не ни обичат особено много. И смятат сега, че е страшно положението, защото тя и няма тази идея за това. И те трябва да издигнат паметник на Татяна Димитрова и да я поканят тя да бъде концептуалиста за следващата година, защото тя много точно каза, от всичките изложби липсва предметът. Ето е темата за следващата година. Разбира се, не само с една думичка, но тогава всички приложници ще могат просто спокойно да дишат и да кажат най-после се отървахме от живописна култура и разни други, включително от съвременни хора. Не искам повече да говоря, само искам да кажа, че моите възгледи за кураторството е да се спреш върху определени автори и ако можеш да им дадеш пълна свобода и да си наложиш да изчакаш момента, в който те ще си представят работите и ти наистина се зарадваш на тия работа, това е страхотно удоволствие. Аз мисля, че го изживях. Иначе в тази зала, предполагам, че това се отнася за цялата сграда, защото хората, които влизат на един етаж, сигурно влизат и на другите, от откриването до момента 2300 души се влезе. Ако трябва все пак някаква цифра да се каже. Не знам другите зали дали се води някаква статистика. Често казвам, на мен е най-страшно винаги да влизам в залата на Биваком, защото там винаги има един униформен човек.
Не мога да гледам изкуство по този начин. Ето, Стани Димитрова се видяхме там, да е чудно време, на Кавали сняг. Топло, ние сме само двете вътре и един сме ни ходим. Да. Тоест, наистина, изложбите в крайна сметка се правят за публиката от колегията, защото това е голямата оценка и от колегията. И за другата публика, която ще дойде, на която няма да е студено и скучно тук, независимо дали ще бъде, ще мине бързо или не. Обаче преди всичко ще трябва и ние да се правим нашето едно и нашето взаимоотношение. Благодаря.